днеска се качваме на покрива. Аз и това тук момченце. Вижте го момченцето. Радия с Йора съм аз. Това е Радия с Йора, сега ще се качим с него догоре. Гледаме в YouTube, малко още не съм направил видео за това, че майка му става. И сега качваме всеки... Днеска какво ще ме брат? Всека неделя, всека събота качваме. Всека събота качваме. Еми хора, всека събота качваме. Ще видим колко ще кача после. Всяка събота. И да не забравяйте, лайк да се харесване. Харесване, лайк едно и също и абониране. Чухте ли ме, бе? Ама, аз виждам някой, който не се е абонирал и ми гледа видеото. Ще закараме. Който не се абонира, че бе майката. Да, айде цял хора. Ще ви пусна видеото, като се качим чая горе на покрива. Майка ти диба! Нищо не сте чули. Радо! Откъде е такъв калъм, бе? Да, помни. Ти тогава ли си го купил, бе? Еми сега. Я тая го видя. Аз само го Бати го. Аз го виждам, само се чупи. Само отпред. Да. Халал, Брат, къде си го чупил, бе? Еми хора, хайде, като се качим горе, ви пускам видеото. Еми хора, вече се качихме тук. 3 минути по-късно. Сега се качваме, дайде. Иди хора, вижте, които ще ни се карат. Ще ни се карат. Ма не бе. Това тук още си отворен. Хора, качихме се вече. Тук сме в момента вече на покрива. С този телефон бех кога качвахме другите. Да. Верно. Ми хора, сега сме на покрива. Вижда се целия град, цяло Стойнско. Да. Мога да се кача тук. Радо! Ради! Разкачваме тук горе. Тук горе. Не, бе, много е лесно. Не, по-добре. Не, аре, моля те. Не искам. Моля, аз съм пантон. Аз съм взел панталон. И аз съм снов. Аре. Не, по-добре. Искам да скачам там. Ама защо, бе? Аз не знам. Бигал тук, защото там са отворени терасите. Майка ти тева и гълба, умрел на страна на Ибан. Начин. Ето е кито за тебе. Ето го ради. Ато маймане. Племски до края. Ето ми дете. Так, дай на мен. Чули го. Дай на мен. Дай на мен. Имам носе. Ти как сте видеята? За сега още не съм качвал нищо. И аз. И ми хора, всяка събота качваме. Yeah. Той се казва такова. Аз се казвам Ради и аз съм Сьора. Да. Аз се казвам Христо БГ. Да знаете. Следите на... Иконката ми е с Налевски такова. Христо БГ се казвам. Да се абонирате, харесвате. И в момента виждам някой е там вътре, който ме гледа. Не е харесал и не е се абонирал. Виждаш ли го ти? Не се вижда. Я се! Ето, абонира се. Аз се абонира. Еми, дано се абонирал.
Защото малко не е пъгулка. Ето, знаете, моето е там радиосенсора, са го видите и там са ми снимката е така. Аз така най-много или само лицето ми без пръст. Левара се качим тук горе, бе, моля те, бе. Хора, ние правим много стремни видеа. Качваме се... Там има сам дет. Аре, се качиме тук отгоре. Благодарение, има сам се не видят. Ние ще сме... Да, ако иска си легне на писката. Рехче. Не, брат, верно ли брадна, бе? Да. С кой спава в тая? С Ръсти, Коло и Данил. И саме ли се на мляко. А що не спа с Денис? Не даваха големи косове с малките. Не даваха. И къде бехте? В Карлово... Пловдив. Пловдив. Ние бяхме на турнир, там е много хубаво. Все пак е по-хубаво тук. То могат Еми хора, там да се абонирате, моля ви се. Да направим поне 100. Сега е 0. Верно. Вижте колко е готино. Аре, ходим на там. Аре, викна порно! Хора, поле ще ви снимаме и как влизаме в някоя шахта. Искаш ли? Къде? Къде? Еми, добре, хора. Ще ви покажем и видеа от шахти, махти. Много са готини. Всяка събота ще качвам. Когато закъснея, ще се извинявам много, защото понякога нямам време. Верно е. И ние винаги нямаме време. И само в събота качвам. Събота и понеделник качвам. Нозица! Събота и понеделник качвам винаги. Да знаете. Екстремни видеа, глупости, което правиме. Да, ама ние... Еми хора, ние може да слизаме. Вижте, имаме порно. Ние слизаме. В петък качваме по 2 видеа. Този петък може да качим по 1. Или ще размислим. Ми хора, после ще отидем в една шахта. Да знаете, всяка събота и понеделник качваме по 2 видеа. Не, в понеделник ще качваме по 1, защото нямаме време. В понеделник качваме само 1 видео. В събота качваме по 2. И ми хора, ние ще слизаме. Така че може да ви оставаме. Ще слизаме надолу. Чакай. Чух него дидо. Дядко съм това. Карат. Съм гледал първи. Не, просто му ни бутнато тук. Що? Защото сме се качили. Бъркна ме със страх. Има някой тук. Ще мълчи.